Здравейте! Само да оставим инструмента, че... Добре. Пътуваме ли за някъде? Ами не, тук съм в района, принципно, обаче става просто... Може такова... Става просто да поговорим, да зависи какво имате става просто. Имам доста неща, принципно, които мога да кажа. Какво? Ами става просто... Живота ми е тотално различен след една личност. Става просто. Какво става? Ами, значи... Всички знаем за него, обаче... Става просто много по-време, отколкото всички други ни казват. Става просто съм Исус. Много е реален, промени живота, буквално съм коренно различна личност след него. А как стана всичко това? Ами откри ме, просто бях в много лошо състояние с живота си и нали, бях в депресии и такива неща и ме откри и ми промени тотално живота за веднъж за винаги. Ма как? Къде го слушам? Ами той е дух, принципно. Става просто идва при всеки... По принцип има замъщение всеки един човек, обаче идва един момент, когато те среща и ти показва любовта си. И аз, принципно, аз тук свира в подлеза, принципно. Обаче музиката си я правя сам, повече на английски, пеем една песен, където казва, нали, то Библията го пише, нали, че няма къде да скрием от него. Давид каза, дори отида на небето, там си ти, да си постеля в ада, ти пак си там. Да отида, взема крилата на зората, да достигна краищата на земята, пак си ти. Обаче аз това, където го пея, нали, е, че някъде избягам от любовта му. Къде и как се срещна с светите книги до такава степен, че не можеш да ги цитираш? Ами, чел съм ги... След като дойде любовта му, преди това... И... След това, 2 години исках да му се покорявам и мислех, че нещо не е реално. Обаче, след това каза ми за една църква, която ходя в момента. И от тогава съм там и буквално Бог ме освободи. Изгони ми сумати демони, които бяха в миналия живот. Става просто на чисти духове. Но това не е православната църква. Не е протестантска църква. С какво занимаваш? Ами свира на улицата в момента, с това си издържам просто. Върви ли? Ами от време на време, зависи колко свира. Аз принесно колко заядане свира и някакви други разходи, интернет и такива неща. И къде искаш да те отведе Бог тук на земята? Ами тук на земята смятам да повлияя на доста хора става просто. Искам много, колкото се може повече хора да бъдат променени от благодата му, а благодата му е това, което направи на кръста и самия Святи Дух, който живее в нас. А Святи Дух се получава единствено чрез вяра в Исус. Той е неразделим. Кой до Исус в теб идва и Святи Дух и Отец става просто. Той това се казва кръщане в Тринитума, това си Святи Дух. Те са един Бог в три личности. Единството. Скоро правихме едно такси, в което разсъждавахме за разликата между дух и душа. Душата, поне става просто теологичното значение, душата е твоята воля, твоите емоции и твой ум. А духа? Човек може да има, по принцип си има човешки дух, това, което му е сложено от Бога, може да има нечист дух поради някакви било негови, било грехове на предците му или просто дявол го е нападнал. И другото, което е Святия Дух, става просто той идва в живота след като ме разбереш Исус, нали, повярваш в него. Той Исус, нали, питаха го там фарисеите и другите в Израел, го питаха какво трябва да направим за вършене велики Божи дела и вика това е Божи дела, повярвате в това, което Бог е пратил. Нали, познавам, нали, в църковни среди разни хора, които налагат вярата по-скоро на някои хора, колкото да им покажат самия Бог, кой е Бог и, нали, самите хора да го пожелат. Не, защото много хора са намразили Господ, защото
Става просто, че им е било наложено повече, колкото да им покажат какво е всъщност, за да го възлюбят. Става просто, Господ е толкова добър, че просто няма начин да не искаш, става просто да го поставиш. Защото всеки човек, не първото място, нали, както нали, Бог създава Адам и Ева в Едем, Едем значи удоволствие или блаженство, всеки човек търси удоволствие, обаче това удоволствие, което повечето хора нали, живеят в него, е по-скоро как на български думата, не знам, на английски counterfeit, става просто нещо извратено, обърнато, става просто от истинското, защото Бог дава истинското удоволствие и като му, човек му дадеш истинското удоволствие в Бога, той ще се наслаждава в него, вместо да търси просто да угоди с делата си и това ги изнерви. Все пак дори забавлението трябва да бъде използвано по някакъв послание, защото моите, между прочим, аз съм вече на 33, правя мести нещо. И става просто ти, където са на тинейджери и така нататък, аз знам като съм бил тинейджер, колко се влияе специално тази култура. Дори малко от нещо... Музикалната култура. Да, музикалната, било филмовата индустрия и така нататък. Yeah. Влияят се от най-малкото нещо, става просто им става като лайфстайл, нали, като мото. И почват да живеят по този начин. И става просто, по някакъв път това е много разрушителен начин на живот, защото аз по същия начин започнах нали, с марихуана и такива работи, като бях в 11-ти клас. И стана... По край хип-хоп или? Хип-хоп, да. И става просто много си развалих живота след това и съжалявам до ден днешен за тези години. Вече 9 години съм свободен тия неща и въобще не смятам някой да се върна в това нещо. Какво ще кажеш на тия, които опитват марихуана? Ами специално аз си много приятели, които се разболяха от различни болести психични, семейства са ми разсипани. Дори това нещо да изглежда безобидно, води до много голямо глупяване и увреждане на различни центрове на мозък и хормони. Плашиш ли се, объркваш ли се от това, което видиш около тебе, след като ти си станал различен? Не, по-скоро гледам да не аз да се адаптирам, а да адаптирам средата около мен. Срещаш ли хора, които те мислят за луд? Ми до някъде, да. Много хора те Исус го мислиха за луд, обаче става просто, че някои хора, дори да срещнат самия Бог, става просто си го помисля, че е странен.